Тотален наблюдател. Тотален наблюдател. Тоталният. Просто обзор на... Обзор, да. Отзвук. Каквото ти дойде на акъла. Точно така. Драги зрители, решихме да променим малко визията на нашия канал и да не бъде само за автомобили, а да включим малко и различни тематики от IT гледна точка. Затова днес... Но това в никакъв случай не значи, че няма да говорим и за автомобили. Да, ще говорим и за автомобили, защото това е една от тематиките, които вълнуват и IT специалистите много. Понеже ядене, ходене на туалетна и автомобили са едни от основните неща, които... Проучвания показват, че това са трите най-вълнуващи теми. Днес сме на гости на един виден експерт, как беше тотален наблюдател. Тотален наблюдател. Тотален наблюдател на случващото се около нас и в света като цяло. Господин Карл Карлов. И сме в неговия дом, където от Добре дошли. Добре заварили. От комфорта на неговия футьор ще може да чуем експертно мнение по всякакви теми. Всякакви теми, без ограничения. Без ограничения. Идеално. Добре. Аз за да имаме плавен преход, предлагам да почнем от щекотливи теми, но все още свързани с автомобилизъм. Да коментираме за България. Какви са ви наблюденията? Спазват ли са правилата за движение? Абсолютно не. Особено в Амасонска кафе. Здраве да. Здраве да. В София абсолютно не. След малко, мисля, че не е тайна, ние с Тодор сме дългогодишни приятели. Да. След малко ще изразя моето мнение, но какво е твоето мнение? Непрекъснато чувам, това е малко нарушение, на кой преча? Мисъл, има ли малки и големи нарушения? Не, винаги са нарушения, обаче така, то се започва от малко. Примерно, тук сега светна оранжево, ма ще мина. След това, то оранжево към червено, ма ще мина. То червено ще мина. И то така се градира, лека по лека. Има и още нещо. Нарушенията се натрупват. Когато пуснеш аварийки и спреш на пътя, където не е подходящо място за паркиране, гариране и така, други неща, след теб следващите автомобили налага им се да направят те на свой ред нарушения. Един вид, малките нарушения влачат и водят след себе си по-големи нарушения. И за мен това е най-големият проблем на малките нарушения. Правилата на движение са за това, за да се спазват не само когато е лесно, а във всеки един случай. Заради един, че е спрял на неподходящо място, започват да карат хората в насрещното на магазина. Примерно в Цариградско много често се случва катастрофа, колата е изместена и всъщност се получава сдръстане, защото шофьорите намалят да видят, нали, от клюкарска така, да видят какво става, ти като набиеш спирачки, следващия за тебе набива и така по веригата накрая последния спира. Пътували сте по света? Да, аз и мои близки. Аз повече от Ямбол не съм по-далече. Така. Аз до Сливен. До Сливен? Късметли. Тук е така, а там не е така. Няма значение с къде сравняваме. Според мен има само едно нещо – санкция и превенция. В България, който е звънял на телефон 112, първият въпрос, който получаваше, има ли катастрофа? Или пострадали, да? Има ли, след което като кажеш не, те губят интерес в случая. Според мен най-важни са именно тия сигнали, които все още няма катастрофа. Да, превенция. Превенция. Следващия елемент е санкция. И в Германия, ако знаеха, че ще им се размине, и там ще да правят. Хората не го искат. Управляващите не го искат. Да. Няма воля да се случи. Това са елементарни работи, които могат да бъдат решени. Още един от многобройните измислени проблеми в България. Той сами си го прави това. Да, защото така е по-лесно. Аз съм голям привърженик на всякакви такива граждански инициативи. Някой ми беше разказвал, нали, има в Русия една, където ходят лепът лепенки на нагли шофьори и така нататък, но някак си всички тези неща са за мен изключителен знак за държавно безсилие. В смисъл, след като има нужда гражданска организация да ходи да вдига автомобили, нали, може да си представим,
че става въпрос за отказ от участие на държавата. Пляскането когато един самолет кацне. Когато кацне самолет, много често, когато са българи пътниците, ръкопляскат. Изключително дразно. Аз съм имал случай, в който е така кацна, че аз си ударих бъртичката в коленете. В смисъл беше много рязко и аз не знам как се пляска на това нещо. Аз съм чувал даже от чужденци, че българите са единствените хора, които хубаво пляскат. Дори са ме питали хора, наистина ли е вярно, че българите пляскат като кацне самолета? Аз не бих го квалифицирал чак като проблем. Може би една идея дразнещо свърдение. Някак се показва хората, че са с ниски изисквания. Моите минимум изисквания са самолета да кацне. Сейфлимите, може би за това се радват. Това са минимум изисквания. Че не сте се разбили. Може би не пляскат, ако се разбие. Да. Така че... Но аз мисля, че дори може да има някой, който ще плясне, ако се разбие. Ако се разбие, да остане един жив и той пляска. Да, някакси моите минимални изисквания, план минимум ми е самолета да кацне и някакси не ми изглежда нормално да пляскаш, но сега кой каквото го прави щастлив. И като каснали, едно момче така, видимо мурно, му казало, бате, кажи на шофьора, че много добре кара. От това мисля, че по-голяма похвала. Пушен. Бе, не е много пушен. Това е едно уиски тайванско. Тайванско уиски? Да. Как тайванско е? Закупих си го от магазин Хит. Любим мой магазин. За уиски? Младост 4. Младост 4? Може и 3 да е. Можем с обзор на книги. Да. Интересна книга, която четах наскоро и препоръчвам на твоите зрители е Малкъм Гладуел "Какво видя кучето". За автора. Малкъм Гладуел е колумнист, не е човек, който прави колони, а който пише в вестник. Това е хубаво за... Да, някои IT специалисти може да не знаят. Малкъм Гладуел е колумнист в Ню Йоркър. Това е списание. И в тая книга са излезли, може би, мисля, че са 12 от, според самия него, най-добре получилите му са разкази, сказки. Сте гледали за неговия живот. Точно той, за неговия живот. Друг разказ, историята на кетчупа, как Хайнц става световен лидер в производството на кетчуп. Но всички тези теми са причупени през хората, които са инволвнати в това, които са чудаци, интересни, малко странни. По някакъв начин показва, поне за мен, това беше извода така от книгата, че с каквото и да се занимава човек, ако му даде достатъчно голямо внимание в детайла, картофи да белиш, ако го правиш достатъчно съвестно и достатъчно дълго, достигаш до едно ниво, което се превръща в изкуство. Аз предлагам всеки път да завършим с ревю на книга, защото да има малко и храна за мозък. Да има и храна за мозък. Да. Само за да питам за Хайнц, той е белил домати цял живот и изведнъж е решил, че ще направи най-добрия кетчуп. Не, по-скоро разказът е свързан с това. Темата му става интересна на него, защото има много видове горчица и само един вид кетчуп. И как голямата борба на хранителната индустрия е да накара децата до 4 годишна възраст да почнат да харесват нещо, защото всъщност тогава се формират хранителните навици и вкусове. Ако нещо го заобичаш до 4 годишна възраст, най-вероятно ще го обичаш до края на живота си. Добра инвестиция за храна. Да. Много интересно. Това е от мен. Заповядайте отново. От Тодор и мен, Карл Карлов, тоталния наблюдател за предаването на Тодор. Благодарим ви и ви очакваме отново.